Волен Любомир Панов, Даниел Василев Великов. Нещо като президентите тук да такова, да че се говорят, че много са. Дай ръка. Чакайте. Доколкото си спомням по това, което е след... Кой трябваше да ходи след около час да получи още награди? И нали? И Даниел. И това... Ти що не казваш, че си и ти? Дай. Жив и здрав. Въпреки един племенски ежедневник беше и така извъртял нещата, че нашите юнаци, имената им стоят, въпреки че са на първо място в европейското кенгуру и в 16 часа трябва да отидат да си получат наградите, които в читалище Христо Ботев. Поздравления, момчета! Началото е добро, пък да видим накрая как. Бъдете деца! Второ Кристина Димитрова Станева.